на днешната пресконференция, която се организира от няколко организации, Националната пациентска организация, Фондация Инициатива за здраве, Фондация Надежда срещу СПИН, Ротаракт, клуб Тангра и N на брой други организации, които днес присъстват тук в залата. Изключително ми е приятно да бъдем днес в тази зала и да си говорим по един изключително сериозен проблем, какъвто е превенцията и контрола на ХИВ СПИН в България. Аз съм Станимир Хасраджиев и съм председател на Националната пациентска организация. Както вероятно много от вас знаят, това е най-голямото обединение на пациенти в България с пациенти и пациентски организации от различни заболявания, включително в нашата организация членуват и някои от организациите на пациенти, засегнати от ХИВ-СПИН. За втора поредна година Националната пациентска организация, заедно с своите членски организации и с Ротаракт клуб Тангра, се включват активно в провеждането на Европейската седмица за тестване за ХИВ. Една инициатива, която е сравнително нова в Европа, но инициатива, която ние приветстваме и на драго сърце полагаме усилия България да бъде част от тази инициатива и всички организации така активно я подкрепят през изминалите две години. Факта, че в 2014 година, 2013 започва такава европейска инициатива, Европейската седмица за тестване на ХИВ, показва, че ХИВ далеч не е проблем, който е забравен, или по-скоро не е проблем, който трябва да забравяме. Дали обаче това е така, от гледна точка на така, усилията на държавата, най-вече от гледна точка на финансирането, което предстои да бъде отделено за превенция на ХИВ-СПИН през следващите години, предстои да видим. Вероятно много от вас знаят, че предстои, по-скоро то вече е факт, глобалният фонд, за който досега финансираше голяма част от дейностите за превенция на ХИВ-СПИН в България, приключва своите договори с България съвсем скоро и от тук нататък се поставят много въпроси какво правим и докъде ще стигнем. Тези въпроси ще обсъждаме днес на тази пресконференция. Тук в залата сред нас са хора, които са представители и са консултанти към програмата превенция и контрол на ХИВ-СПИН към Министерството на здравеопазването, на които много им благодарим, защото тази програма, която аз продължавам да соча в цяла Европа като една от най-успешните в България, наистина трябва да бъде пример за много други заболявания и по такъв модел да се работи. Какво е обаче какво е бъдещето на тази програма, наистина се надявам да чуем. До мен е господин Милен Чавров, който е председател на Фондация Надежда срещу СПИН, госпожа Анна Любенова, която е секретар и член на управителния съвет на Фондация Инициатива за здраве, госпожа Елена Биринджиева, президент на Асоциация Здраве без граници, господин Владимир Венциславов, който е паст президент на Ротаракт клуб София Тангра. И така бих искал да дам думата на господин Чавров, който да постави някои от проблемите, пред които се изправят и пациенти, и хората, които се грижат за тях. Добър ден на всички. Бих допълнил Станимир с това, че в Национална пациентска организация, аз също съм и заместник председател, членуват около 10 организации, които работят и по програма превенция и контрол на СПИН. Така че ние като едно обединение на пациенти и организации, които работят за пациенти, сме силно заинтересовани от съдбата на дейности по превенция. И поради това проявяваме своята отговорност с тези активности. Да
Започнем с основната тема. Каква е съдбата на дейностите? Нека да наричаме дейности, а не самата програма, тъй като самата програма само по себе си може да бъде пренаписана наново. Въпросът е какво ще се случи с възможностите за работа по програмата или изобщо по дейности, които са свързани с превенция на ХИВ, с подкрепа на хората, които вече са засегнати от проблема, което е немалка, немаловажна част от цялостната дейност на програмата. И всичко това, което е комплекс от мерки, за да може България да остане на нивото на ниско разпространение на епидемията, което е факт към момента, след над 10 години работа, активна на всички тези организации и цялата програма. Основният проблем е, че към момента ние като организации нямаме никаква яснота какво ще се случи след прекратяване финансирането. Сега не знам дали присъстващите от ръководството на програмата професор Тасков и доктор Замфирова биха могли да кажат няколко думи, но в крайна сметка, ако имат желание, ще дам думата. Но към нас, към момента, информацията, която имаме, неофициално е, че програмата евентуално ще се продължи и в 2015-та, по изключение с финансиране от фонда. Тоест, да кажем, смъртта на тези дейности е отложена с една година. Но въпреки това, от 2016 година твърдо заявявам, че държавата под никаква форма не е дала признак, че може да продължи подкрепа за такива дейности. На нас като организации, които работят от години, ни е ясно, че няма механизми. Бих казал, не е ясно политическата воля, каква ще бъде към момента. Практически би трябвало от 2016 година, от 2015 година се започне една сериозна пълномерна работа по създаване на такива механизми, по, директно казвам, обучение на експерти от други министерства, защото ние по наша инициатива преди време, в края на управлението на предишното правителство, успяхме да проведем една среща, на която присъстваха експерти от Министерството на труда и социалната политика. Резултатът от тази среща беше нулев. В крайна сметка се оказа, че тези експерти, които бяха изпратени като такива 4 на брой, нямаха никаква идея точно какви са дейностите на организациите, които работят по програмата. И че те всъщност са чисто социални дейности и не са медицински, т.е. малко ресора на фокуса на вниманието би трябвало да бъде към Министерството на труда и социалната политика като такова, което в крайна сметка работи точно с уязвими групи, без значение дали са с ХИВ, дали са уязвими към бедност или към нещо друго. Програми има достатъчно, които мога да дам като пример. Тоест, нашият апел и причината за тая пресконференция е, че няма никакво време, ако загубим още време и отложим решаването на тези проблеми за в бъдеще, смело да мога да кажа, че ако загубим половин година, т.е. към средата на 2015, ако не сме свършили нищо, няма да се намерят механизми да се продължат дейностите по превенция, което след мене ще дам думата на другите колеги да ви обяснят с ясни примери какво застрашава да се случи в България. В страни, в които е имало програма на фонда и в които държавата не е подкрепила продължаване на дейностите. От гледна точка на организациите, като бих казал едни юридически лица и на нас като менеджери, тук има няколко колеги, които са и до мене седнали в залата, самата работа по тази програма е сериозно предизвикателство, тъй като в крайна сметка преминаваме през всеки етап от изпълнение на нашите дейности е чувствителен към политическата обстановка. За съжаление, през последните години, знаете колко промени се извършиха и в самото Министерство на здравеопазването, и по принцип колко правителства вече се смениха,
Това винаги е рефлектирало към нас и ние имаме опасенията, директните, тъй като опита това сочи, че ще бъдем поставени в ситуация да прекратяваме извънредно дейности, да освобождаваме съответни, да прекратяваме ангажименти. Това са чисто, така, може да се каже, битовизми, но ние сме обвързани с взаимоотношения с договорни за помещения, договорни взаимоотношения с доставчици на услуги. Колегите, примерно, са вързани с взаимоотношения за извозване на отпадъци биологични и всякакви такива взаимоотношения, които няма как да бъдат прекратени изведнъж. За тях се изисква технологично време. Оттам нататък следват нашите опасения какво се случва с екипите, които дълги години са трупали опит. И смея да ви уверя, че тези хора, които работят при нас, не са набирани от бюрата по труда, по програмите по заетост, не са набирани от университетите, тъй като няма подготвени кадри за тази работа, да не кажа, че и желанието трябва да е много извънредно да работиш точно тези дейности с хора, които по принцип така са незавръгнати в обществото и мнението за тях е лошо, както и за хората, които се грижат за тях. Но в крайна сметка наша отговорност е, и ние сме поели толкова години, да се опитваме да ограничаваме разпространението на епидемията. И тук говорим не само за епидемията от СПИН. Повечето колеги работят и по проблемите с други полово предавания, т.е. сексуално предавани заболявания. Включително и някои от тях работят по програмата по туберкулоза, което също е актуален проблем в България. Тоест този целият капацитет на организации и на вече обучени хора и най-вече желаящи да работят това, рискуваме да го просто унищожим. И в крайна сметка бих поставил въпроса така. Или ще видим някаква политическа воля, или ще мислим за емиграция. Просто нямам и друг вариант. Ако наистина не видим политическа воля, не се започне сериозна работа през 2015 година. Това ни е основният апел от гледна точка на съдбата на цялостните дейности по превенция, както и съдбата на хората, които са отдали немалко време от живота си и са поели съответните рискове също да работят по тези дейности. Мисля това да бъде края на моето изложение и да дам думата на колежката. Преди това, понеже през вчерашния ден и тази сутрин някои от вас, представители на медиите, ми звъняха, питаха ме, каква е тая програма. Знаете, е тая програма. Това са всички тия акции, които се провеждат непрестанно за изследване безплатно на ХИВ, СПИН. Това са всички кабинети по страната, които безплатно изследват пациентите. Така че това вие добре я познавате. Тази програма е наистина една от активните, с множество организации, които работят с подготвени екипи от експерти, специалисти. Те работят с уязвими групи, с хора в риск, за да правят превенция, разпространяване на материали, информиране на обществото и така нататък. Риска. Фонда си тръгва, това е ясно и това се знаеше от много отдавна. Спира финансирането по него. За следващата година има слухове, но това не са неща, които някой ни ги е потвърдил, че може би част от дейностите ще продължат да се финансират с някакви пари, които остават. Колко са, къде са, кога ще дойдат, ще имат ли договори тези организации, ще продължат ли да работят, няма ли, не е ясно. Но дори за следващата година да е решен проблема, остава пак голямата въпросителна, какво правим с превенцията и контрола на ХИВ-СПИН. И дали от една от държавите, които се сочат за пример в цял свят, за ниско разпространение на инфекцията, за добър контрол над заболяването, няма да се превърнем в лошия пример, който сега се сочи, Румъния. И за това сега бих искал да дам... Сега бих искал да дам думата на госпожа Анна Любенова, която пък ще ни каже какво се случи в Румъния. Ами добър ден и от мен, уважаеми дами и господа. Аз искам да започна с това, че започваме тази кампания, за да убедим обществото и хората, които взимат решение, че превенцията на ХИВ и грижата за хората, засегнати от ХИВ, има смисъл
И то смисъл не само за групите, които са в най-голям риск и за преките ползватели на нашите услуги, а за цялото общество, защото говорим все пак за едно сериозно трансмисивно заболяване. И този смисъл не е само в здравен аспект, то е и социален смисъл, и икономически смисъл. И добрите резултати, които е постигнала България до момента, могат да бъдат задържани, но мерките не трябва да спират. В подкрепа на думите си ще дам пример от една близка до нас страна. В последното десетилетие България и Румъния често са сравнявани по различни теми. Така, за наше съжаление, обикновено последните години това сравнение не е в наша полза. Но за съжаление аз имам да приведа един негативен пример от съседна Румъния, именно по темите, по които говорим днес. Румъния, също както и България, беше бенефициент на Глобалния фонд за борба срещу СПИН, туберкулоза и малария за своята национална програма за ХИВ превенция до 2010 година, след което финансирането приключи и, за съжаление, държавата там не пое достатъчно сериозен ангажимент, не използва създадения капацитет и не продължи съществуващите дейности или поне не в този обем и в тази всеобхватност, в която бяха развити. И сега, 3 години по-късно, цифрите за развитието на епидемията в Румъния много красноречиво говорят за тази грешка. Броят на новите ХИВ случаи на година, които се откриват в Румъния в последните 3 години, е нараснал двукратно. Ако за периода от 2006 до 2010 година новите случаи на ХИВ инфекция в Румъния са били средно около 220 на година. Те са варирали от 173 до 274 за този период. То през 2011 година техният брой е 427. Нараства през 2012 на 489 и през 2013 на 530 нови случая. Особено силно там е засегната една от най-уязвимите групи, която изисква много специфичен подход на превенция. Това е групата на инжекционно употребяващите наркотици. До 2007 година те са съставлявали само 1% от новоинфектираните случаи, а към края на 2013 са около 30% от новите случаи. За периода 2011-2013 са открити 433 нови случая на ХИВ позитивни инжекционно употребяващи в Румъния. А за 4 години преди това, от 2007 до 2010, случаите са били само 30. Това случва се след като от общо 6 програми за обмен на игли с принцовки, които са функционирали, подкрепени от фонда в Румъния, остават да работят само 2. При това в изключителен недостиг на средства, със слаба подкрепа от властите и с много лош менеджмент от страна на румънската държава. Ако през 2009 година в Румъния са раздадени 1 милион 730 хиляди чисти спринцовки, през 2011 те са наполовина. Намалява обема на превантивните дейности в затворите в Румъния, където пребивава немалка част от потребителите на наркотици, както и в България, между другото. През 2010 година в румънските затвори са направени 13 000 теста за ХИВ и са раздадени над 18 000 чисти спринцовки. През 2013 година тестовете направени са едва 276, раздадени са 3 000 спринцовки. Привеждаме тези данни не за да чертаем някакви мрачни прогнози или да плашим българското общество, а защото считаме, че е важно да си служим с поуки и да не откриваме топлата вода, а да следваме практики, които са доказали ефективността си. И за да бъда позитивна, за да завърша с нещо позитивно, противовес на тези мрачни данни от Румъния, искам да подчертая, че в България в последните няколко години има спад в разпространението на ХИВ, специално сред инжекционно употребяващите наркотици. През 2009 година те са съставлявали 45% от новооткритите случаи. През 2013 спадат на 16%, през 2014 до средата на 2014 процентът е 10%. Това доказва, че адекватните мерки работят и че все още имаме шанс да запазим тази преднина, а да не последваме развоя на румънските събития. Благодаря. Благодаря и аз. Лош пример от Румъния. Дано България да не е следващия лош пример в Европа.
от една от добрите системи и ниско разпространение на ХИВ да се превърнем наистина в лошия пример. Зависи от политиците. Затова сме тук, не сме дошли да плашим обществото, нито пък да заплашваме политиците, да кажем какви са реалностите и да се надяваме, че ще има разум и разумни хора, които ще преценят, че е по-евтино за нас и по-разумно да работим за превенция, отколкото след това да се чудим какво да правим с една потенциална епидемия. И така, сега бих искал да дам думата на госпожа Елена Биринджиева, която пък да ни каже някои данни, доколкото разполага с такива актуални за разпространението на ХИВ инфекцията в България, докато то все още е ниско, а пък после може да има изненади. Заповядайте. Здравейте. Аз бих искала на първо място да се спра на създадената мрежа от нископрагови центрове за здравни и социални услуги, които в момента са в изключителна важност за държавата и за нашата изстрадала здравна система. Тоест в тези места, тъй като е имало въпрос, нали, какво всъщност ние правим, аз искам да ви дам един конкретен пример от практиката и след което ще ви кажа и статистиката, за да може да направите сравнение колко много труд се полага за групите, които са в най-голям риск от инфектиране с ХИВ. Предлагат се както медицински, така и социални услуги на хора, които имат нужда след рисков сексуален контакт да потърсят нашата помощ и подкрепа. Тоест, това са места, където здравно-осигурителния статус не важи, което е много важно, и са места с нисък и улеснен достъп до този тип услуги. Тоест, едно лице, независимо дали е с прекъснати здравно-осигурителни права, аз бих искала да кажа, че около 65% от нашите клиенти са с такива, може да дойде и да бъде изследван, консултиран както за ХИВ, така и за други сексуално преносими инфекции. Има модели за добра практика. Един от тези модели е модела на Центъра за сексуално здраве, в който годишно се изследват около 7000 лица за ХИВ, СПИН. Само за последните 3 години в Центъра са открити 111 ХИВ позитивни лица. Но не ме разбирайте погрешно, открити 111 ХИВ позитивни лица, това е един огромен труд. Тези лица имат нужда от социална, от психологическа подкрепа и това всичко се посигурява в нашия център и благодарение на партньорските организации. Наистина България е страна с ниско разпространение на ХИВ инфекция за момента. Забелязва се тревожна тенденция на завишаване на ХИВ в определена група, това е групата на мъже, които правят секс с мъже. Изключителни усилия се полагат последните 3 години да се навлезе в тази група, да се работи много интензивно по превенция. Центрове и места за нископрагови услуги, за изследване и консултиране за ХИВ, както и за лечение на сексуално преносими инфекции в целия Европейски съюз се финансират от държавните и общински органи. Нашия център до момента повече от 10 години работи с почти 100% финансиране от Министерство на здравеопазването и чрез глобалния фонд. Какво ще се случи, когато просто това финансиране спре? Ние нямаме дори 1% държавно или общинско участие към нашите бюджети. Просто ще затвориме врати. Хора като проституиращи лица, искам пак да ги назова, за да знаете кои са нашите клиенти, проституиращи, интравенозни, употребяващи наркотици лица, ХИВ позитивни, вече открити хора с други опортунистични инфекции, както и всички млади хора с рисково поведение, ще остане една огромна, огромна дупка и те няма да имат възможност за ранна диагностика и съответното лечение. Това е един голям брой хора, които са по някакъв така начин неглижирани и нежелани от здравната ни система. На ниво профилактика и превенция наистина нещата ще бъдат изключително критични. Това ще завиши броя на разпространението на ХИВ
чрез сексуални контакти и съответно ще така лиши една голяма група хора от ранна диагностика и възможност за лечение. Основно се присъединявам към всички колеги от страната, които ни подкрепиха и които работят буквално в мрежа в цялата страна, че оставяйки без и тези превенционни услуги, наистина това ще даде много негативен ефект за българското общество и то за една група от лица, които са на възраст 18-35 години. Това е всъщност младите хора на България. Благодаря ви. Благодаря и аз. Сега, въпреки така заплахата пред тази, пред всички организации, които толкова години са работили толкова успешно при това, мисля, че те имат желание и продължават да работят и това го доказват с инициативите с тази годишната Европейска седмица за изследване на ХИВ. Бих искал да кажа само, че сме се съсредоточили някои усилия онлайн. Опитваме се да обхванем някои от групите, особено мъжете, правещи секс с мъже, които особено голям процент от тези хора се крият в България, не посещават различни места, но пък за сметка това са в интернет. Там сме насочили миналата година много успешна инициатива с профили с консултации, които да могат да се дават онлайн на тези хора. Да се надяваме, че там хората като че ли повече се отпускат да питат, да задават въпроси. Продължаваме и тази година с Facebook страница, в която се подават информация за инициативите, за активностите. Бих искал обаче да дам думата и на господин Владимир Венциславов от Ротаракт София Тангра, който ще ни каже какви други инициативи са предвидени. Благодарим на Ротаракт, защото те от няколко години помагат, активни са и искат да се включват доколкото могат в тези инициативи. Заповядай, Влади. Благодарим. Добър ден и от мен. Аз ще ви говоря малко за кампанията Аз знам. От 8 години нашия клуб София Тангра и Национална пациентска организация провежда информационна кампания, наречена Аз знам. През годините сме направили различни информационни събития, като, както Станимир каза, в интернет. Направили сме сайфа hiftest.bg, различни лекции в университетите, кампании в нощните клубове, също така сме направили и шествия. Тази година решихме да направим нещо малко по-различно. Направихме анкетата в училищата. И искам да ви спомена някои от тревожните факти, които излезнаха от анкетата. 70% от анкетираните в училищата, това е възрастова група от 14 до 18 години, никога не са се изследвали за полупреносими болести. 60% от анкетираните не знаят къде могат да се изследват безплатно, къде са центровете и как може да стане. И още един тревожен факт, и то е много голям, това е, че нито един от анкетираните не знае всички методи, които той може, чрез които той може да се зарази с болестта ХИВ. Това ни доведе до решението да наблегнем следващата година с работа с училищата, като ще направим редица лекции в училищата, като това ще стартираме втората седмица на януари в Първа английска гимназия в София, след което ще проведем няколко лекции в София и ще започнем в страната да работим по-натам в месеците. Искаме да обърнем голямо внимание на младите, защото те започват половия си живот около 14 години и много страшно те до 18 годишни да не знаят, да не са образовани,
да не знаят какви са рисковете, как може да се предпазят. И заради това, за нас това е голям проблем и трябва да се работи в тази насока. Това, което казаха моите приятели, които седат до мен, че парите спират от глобалния фонд, не се знае какво ще стане, също много тревожно. Не знаем след една година тези безплатни кабинети, хората въобще ще съществуват ли, няма ли да съществуват, какво ще правим. Болестта, ако се развие така в значителна степен в България, ще доведе до голями финансови загуби и на България, което политиците трябва да се ангажират силно с това нещо, защото знаем, че всеки един заразен с вируса се финансира от българската държава. Тези пари за лечението му, което е значителна сума в годините, и трябва да вземе превентивни мерки, да няма голяма епидемия в България, да не се появи случая като в Румъния. Това е което аз иска да кажа. Благодаря ви. Благодаря, Влади. Между другото, Ротаракт клуб София Тангра са пример за едни хора, които сами си събират средствата, не разчитат на пари от глобалния фонд. Това е хубаво, но пък това няма как да се случи при тези организации, които усърдно, денонощно работят с уязвими групи, необходими са им тестове, високо квалифициран персонал и така нататък. Сега, преди да продължим нататък, какво правим от тук насетне? Разбира се, не сме се събрали просто да мрънкаме. Знаете, предстои 1 декември. Така или иначе, организациите, които работят за превенция и в програмата, и с пациентите, и изследванията, и рисковите групи, и така нататък, са подготвили един манифест. Този манифест е апел, призив към българските политици, от които най-вече зависи това. Бяхме планирали този манифест да бъде разпространен в парламента в утрешния ден, но поради факта, че все още няма сформирани комисии, включително комисия по здравеопазването, се разбрахме с парламента това да се случи в момента, в който имаме такава комисия по здравеопазването. Така или иначе манифеста ще стигне до пощенската кутия на всеки един депутат, ще стигне до пощенската кутия на министър-председателя на България, господин Бойко Борисов, на който много му благодарим. Между другото, в петък ни отговори с едно много приятно писмо в Националната пациентска организация, че очаква от нас да сме конструктивен партньор, но и също така да отправяме конструктивни критики и да бъдем коректив в провежданата от тях политика. Да се надяваме, че това е първия пример за това, че организациите и гражданското общество в България могат да бъдат коректив, да алармират, когато има такъв проблем. Ще дам сега думата на Милен, който да изброи точките, които, под които са се подписали всички тези организации. Не мога да ги изброя даже, не знам колко са, много са, но да се надяваме, че това е силна червена лампа за тези, които трябва да вземат решението за бъдещето на нацията ни и за това дали България ще продължи да бъде с ниско разпространение на тази инфекция. Милен, заповядай. Така, само да добавя, Станимир, всъщност организациите са 34 с Национална пациентска включена, която не работи по програмата, но практически бих казал, че наближаваме 100% от организациите, които работят по изпълнение на дейности по програмата, които са се включили и са подписали манифеста. Няма да чета целия манифест, тъй като доста от нещата ги изговорихме като проблеми и ситуация. Просто ще изчета трите точки, които описват това, което според нас би трябвало да се случи през 2015 година и за които търсим подкрепа. Точка 1. Поемане на категоричен политически ангажимент по отношение на националния отговор срещу ХИВ. Нашата твърда позиция е, че за да бъде успешен отговорът срещу ХИВ, следва да бъде национален приоритет за водеща роля на държавата. На държавата, не на някой друг. Разбира се, няма да се разсърдим, ако общините припознаят проблемите и както в момента има някои общини, които практически поддържат местните организации и дори отделят средства от бюджета си.
за да ги подкрепят за техните дейности. Но това, съжаление, далеч не са всички. Втора точка. Създаване на механизми за държавна подкрепа на дейностите по превенция на ХИВ, което да гарантира продължаване изпълнението на настоящите дейности, финансирани от Глобалния фонд към момента и след оттегляне на донора от страната. Дейностите по превенция на ХИВ са доказали многократно през годините полезността си за опазване здравето на нацията. Инвестицията в превенция, особено сред уязвими групи, е работеща и трябва да бъде приоритет в общественото здравеопазване. Това, разбира се, е принцип, който е известен и за всеки други заболявания. Превенцията винаги е по-евтина от последващите лечения и осложнения. Точка 3. Продължаване на категоричния ангажимент на държавата, демонстрирано от 1999-та. Тук ще поясня защо е визирана тази година. От тогава започна реално лечението, т.е. държавата да закупува медикаменти за лечение на хората, които вече са инфектирани. За осигуряване на универсален достъп в страната до най-съвременна антиретровирусно лечение и грижи за хората, живеещи с ХИВ. Като говорим за грижи, живеещи с ХИВ, тук се отнася и психологическа подкрепа, социална подкрепа в някои случаи и всякакви такива комплексни мерки, които би трябвало да бъдат подкрепени, за да може тези хора вече в качеството си на пациенти, на хора, които реално са засегнати от проблема, както и тяхната обкръжаваща среда, да могат да живеят нормално. Което, между другото, медицината позволява. Всъщност проблема в България е, че обществените нагласи и различни други така, особености на региона възпрепятстват. Съвременното лечение и психосоциалната подкрепа на хората, живеещи с ХИВ, позволяват на засегнати от заболяването да водят нормален и пълноценен живот. Ето това, което ви казах. Освен това, лечението драстично намалява вероятността от предаване на вируса на други, с което допринася и за опазване на общественото здраве. Факт е, от много години се знае, доказано е, че успешната терапия при хора, които вече са инфектирани, довежда до много нисък риск от предаване на инфекцията. Не случайно в по-развитите страни, по-напредналите, по-богатите, в момента текат кампании, дори за осигуряване на така наречената предварителна профилактика с част от същите медикаменти, които служат за лечение, при което при тяхното приемане се ограничава риска от инфектиране. Дори говорим за хора, които не желаят да ползват предпазни средства и са склонни да приемат медикаменти вместо това. Т.е. медикаментите наистина работят за превенция. Факт е. Бих искал да изчета поименно организациите, които са подкрепили манифеста. Нямайте, имаме 15 минути за въпроси. Имаме го, виждаме. Добре. Кои са, моля ви. Имате манифеста, така че... Печет. Добре. Аз не се предавам да минем към въпросите. Благодаря ти, Милене. Тук са обаче и професор Тасков и доктор Занфирова, на които са към програмата представители в Министерство. Имате ли какво да добавите от това, което казахме? Защото мислим, че вие сте хората, които години наред сте направили много за тая програма. Имаме ли яснота какво ще се случва? Ами аз искам да добавя. Първо да благодаря, че бяхме поканени на тази пресконференция. И искам да кажа, че в всичките тези години Министерство на здравеопазването и правителството, независимо кое е и че има така нестабилност, е показало своята абсолютна ангажираност по проблемите с борбата с ХИВ и СПИН. И това е израз на това е Националната програма за превенция и контрол, която е с срок 2008-2015 година. Министерството осигурява и ще продължи да осигурява безплатна терапия на всички нуждаещи се със съвременни лекарства, безплатна диагностика на ХИВ и мониторинг на лечението, както и безплатни лекарства за профилактика за недопускане предаването на инфекцията от майка на дете. Какво ще се случи след 2014 година? Официално искам да заявя, че Глобалният фонд в момента е в процедура на подписване на споразумение с Министерство на здравеопазването за удължаване срока на програма превенция и контрол на ХИВ и СПИН с една година. Това е срок от 1 януари 2015 до 31 декември 2015 година.
През това време ще бъдат финансирани дейности на неправителствените организации по превенция на ХИВ и СПИН. Освен това, ще бъдат изготвени, и това е всъщност времето, през което държавата трябва да бъде подготвена с механизми, нормативни на уредба за устойчивост на финансирането на тези дейности по превенция, както и изготвяне на нова национална програма със срок на действие 2016-2020 година, в която ясно ще бъдат разписани дейности, ще бъдат разписани индикатори и ще има бюджет тази програма. По планиране бюджет в Министерство на здравеопазването за периода 2016-2017, това се прави всяка година, в който бюджет са планирани дейности на неправителствените организации и средства за изпълнението на тези дейности. Така че мисля, че държавата не би абдикирала и не би оставила да не продължи по някакъв начин да финансира тази превантивна дейност, тъй като наистина страната ни е на страна с ниско разпространение на ХИВ и това нещо би трябвало да се запази за бъдеще. Благодаря. Благодаря. Надяваме се да може да видим цифрите и да сме сигурни, че поне в този обем, в който и сега. Заповядайте, професор. Само искам да кажа, опита, който ние имаме от тези 10 години, а това е и световния опит, че в основата на всяка борба с болестта, това е една добре разписана национална програма. Това, което ние имахме досега и финансирането на Глобалния фонд, беше благодарение на двете национални програми. Така че следващата година основната задача на правителството и неправителствените организации ще бъде написването на една национална програма, много ясна и точна и добре балансирана и финансирана, която да бъде прият от Министерски съвет и която да послужи по-нататък не само за местно финансиране, но и за търсене на финансиране от външни източници. Така че това е ключовото нещо, което трябва да се случи. Благодаря. Готови са организациите. Виждам ги, че са готови да работят по програмата, да се запознаят с цифрите, да настояват пред правителство, цифрите да отговарят на потребностите и нещата да се случват в интерес на българските граждани, а гражданските организации са тези, които ги представляват и съм убеден, че най-добре познават техните потребности. Деси, имаш ли въпрос? Да, имам. Заповядай. Може ли госпожа Занфирова да каже какъв е бюджета, който е предвиден за тази програма и колко средства към момента на година се харчат, тези, които са предоставени от фонда, и колко струва лечението на един ХИВ позитивен на година? Аз ви благодаря за този въпрос, но в момента няма да мога да ви отговоря, тъй като ние сме гости на тази пресконференция. В понеделник на 1 декември ще има пресконференция в Министерство на здравеопазването с министър на здравеопазването и там ще получите абсолютно подробна информация. Колко средства на година се ползват от фонда? И какво е лечението? Ви казах, че не мога да отговоря с конкретни цифри в момента. Всичко ще ви бъде представено на първи. Ами може би, професор Таско, вие като консултант към програмата не знаете ли? Как не знаете? Нали сте консултант към програмата? Нали сте консултант към програмата? Как не... Добре, какъв е бюджета тогава за 10 годишния период на споразумението? До тук колко е похарчено по глобалния фонд за нашата програма? От 2004 до 2014 колко пари? А колко струва лечението на един ХИВ позитивен? За съжаление, аз не мога да ви кажа цифрите, би трябвало да те са публична информация, но лошото е, че не знаем каква е цифрата за 2015 година, доколкото ни е известно, няма да е в пълен размер.
А колко са HIV-позитивните официално регистрирани? Общо, общият брой. Ами може би професор Тасков или който знае. Последните данни са от юли месец и те са за 1943 HIV-позитивни лица, но тъй като работиме интензивно, те минават 2000 вече в момента. Може ли да ми кажете в такъв случай, все пак ако не се осигури достатъчно финансиране, такова каквото е било досега, за което така и не разбрахме какво е било, кои дейности ще пострадат най-много? Ако не се осигури финансиране, тъй като държавата, както каза и доктор Замфиров, Министерство на здравеопазването, чрез националната програма до този момент финансира лечението на HIV-позитивни лица и изследването на кръвните продукти основно. Но превенционните дейности са изцяло финансирани от глобалния фонд. До момента ние не сме получавали финансиране пряко от националната програма Министерство на здравеопазването, като изключа основно консумативи, които сме получавали. Но за реализиране на услуги и дейности не сме получавали такива средства. Целият бюджет е бил от глобалната програма, от глобален фонд. Ако трябва да обобщим, държавата... Общо взето, има да, най-добро желание, подкрепя, но парите за превенция идват от глобалния фонд. Сега глобалния фонд си тръгва и държавата трябва, ако продължава да твърди, че е силно ангажирана, трябва да извади едни пари. Така че, а колко са тия пари, надявам се да са поне толкова, колкото до сега са отделени, въпреки че проблема, нали, броя пациенти се увеличава и така нататък. Българите пътуват, мъжете, правещи секс с мъже, също пътуват, така че очевидно ще трябват и повече пари. Пряко ще пострадат дейности, които са много ценни и това са дейности, които се извършват на терен сред определените групи. Тоест всички тези усилия, които се полагат в приканване за безопасен секс, за безопасни сексуални практики, плюс изследванията и консултирането за HIV-СПИН, защото ценното и не напразно в тези центрове са открити 65% от новорегистрираните HIV-позитивни лица, анонимния достъп и безплатната услуга, плюс професионалистите, които работят на тези места, това осигурява така този голям брой от лица, които посещават тези центрове. Буквално тези центрове не виждам как биха, специално които се менажират от неправителствени организации, биха могли да съществуват без нали, участие, пряко и финансиране. Дори частично. Извинявай, за всички тези 2000 HIV-позитивни, всички ли се лекуват с антиретровирусна терапия? Не, лекуват се тези, които отговарят на показатели. Има се методични указания. При медицински показания им се предлага терапия. Не се започва автоматично. Госпожо Замфирова, колко се лекуват? А може ли да ми кажете бюджета на програмата, понеже казвате, че той е планиран, откъде ще дойдат тези средства? Сега е прият проект от бюджета за 2015. Че през 2015 година предстои изготвяне на нова национална програма с период 2016-2020, която национална програма, както и сегашната, ще бъдат разписани ясни действия, индикатори и бюджет. И в този бюджет ще бъде планирано и дейности по превенция, дейности на неправителствени организации, запазване на кабинетите за анонимно безплатно, запазване дейността на превантивните центрове. В писането на национална програма винаги участват много широк кръг от институции и от обществеността, така че в писането на програмата ще бъдат включени и неправителствени представители на неправителствени организации, гражданския сектор, на пациентски организации и на останалите министерства, включително Министерство на социалната политика, тъй като те също трябва да бъдат ангажирани. Така че тогава ще бъде разписан и бюджет, който да може да финансира продължаване на дейностите по превенция. Добре, договорът до края на 2015 на каква стоеност е? Аз ми казах, че в
момента въобще не съм подготвена да казвам стойности и средства, тъй като сме поканени като гости, дори не знаехме какво точно ще се разглежда. Заповядайте на първи, тогава ще има готовност да ви се представят всякакви данни. Милен, имаш нещо да добавиш, предлагам след това да приключим. Да, да, за да допълня картината за важността на всички организации, които работят по програмата, само ще кажа, че поради възможността да имат тази стабилност през годините да работят по програмата, тези организации имат и възможност да работят по допълнителни проекти, да търсят допълнително финансиране и фактически тяхната дейност далеч не се ограничава до това, което е свързано с конкретните им задачи, поставени във връзка с изпълнение на програмата. Което означава, че ако те нямат тази устойчивост, ако се прекъсне финансирането, което им позволява да работят постоянно, много по-голяма част от дейности по превенция ще изчезнат. Благодаря ви. Предлагам с това да приключим, че и следващата пресконференция удра на вратата. Сигурно. Да.